Прекарайте с мен една работна събота като създател на съдържание в Казанлък. И така е, като работиш TikTok и Instagram и вземеш пък да се влюбиш, не е нужна си във връзка от разстояние, просто събираш куфарите и отиваш да работиш в нова локация. Сутринта ми започна с кафенци, бомбонки и розичка, които ми бяха донесени в леглото. Виждате колко съм щастлива! И се чудех кога да ви споделя за този проект, но момчета и момичета, кака ви Кати реши да пише книга. Майко мила, добре съм, справям се. Писах малко сутринта, след това в 10:00 имах първата си онлайн среща за деня, в която с дизайнера обсъждахме корицата. Аз съвсем скоро ще ви разкрия повече. Имах и още една онлайн среща с бранд и коментирахме как може да позиционираме продуктите им в социалните мрежи чрез видеа. Да, и буквално така работят повече от контент креаторите с официални дрехи нагоре и с пижама надолу. После, без да сте шокирани, защото аз не готвя за мъжа си, просто съм много заета да готвя пари, той ми донесе да ядем паржоли за обяд. После, мили мои, трябваше да се преведа в малко нормален вид, сложих си скинкер и малко грим. Отидох до Лили, където има моя снимка в тяхното специално издание на коледният им каталог. Имах и да заснема едно видео в колаборация с тях. Между другото се получи супер добре, даже седнах на стълбите да го обработвам. И това беше всичко от мен за днешното видео. Последвайте ме за още такива видеа.